Здравейте, продължаваме с годишния преговор. Задача трета – изваждане на десетични дроби. Много от вас сигурно ще извадят един ред, защото са свикнали от начален етап така. И това е вариант. Аз не го предпочитам много, но ще го направя и така. 0 минус 7 не може, взимаме от четворката една единица. Става 10 минус 7, 3. От четворката взехме 1, остана 3, 3 минус 3, 0, 8 минус 2, запетайката да не забравим, 8 минус 2, 6,300. Така, предпочитаният вариант обаче е да ги подредим едно по друго. Запетайка под запетайка, единици под единици, десетици под десетици, стотни под стотни, така, и става по-лесно. 0 минус 7 не може, взимаме от четвърката, става 10 минус 7, 3. Остана 3 минус 3, 0, 8 минус 2, 6,300, същия отговор.